Веселинов. Добро подаване на бразилеца към включва си Йордан Минев, удар по диагонала и спасява Веселин Цветковски. Гаргоров тук двойно подаване, удар и страхотно положение. Страхотно положение трябва да отбележим. Тук разиграха много добре Гаргоров и Светли Дяков, ако не се лъжа. Фалцово центриране. Игра с глава и гол, но отменен е той заради нарушение в атака. Разчитат само на далечни изсипани топки към Кирил Михайлов, който за момента е абсолютен фигурант. Двойно подаване тук. Добре се измъкна Светло Дяков. И какво положение тук? Изключително куриозна ситуация. Топката вместо да опъне мрежата на Цветковски, срещна плонжиралия вече вратар. Ето го центрирането в наказателното поле. Именно Барт скача, играе с глава и тук феноменална намеса на Цветковски. Ето тук бяха много близо до откриване на резултата футболистите на Лудогорец. Макар, разбира се, по-сериозните възможности за гол да бяха именно пред подава Шоко надясно. Центриране в наказателното поле. Страхотен гол в последната 90-та минута. Неистова радост в лагера на гостите. Кой вкара това попадение? Иван Стоянов. Опитът си е опит, класата си е класа в 91-та минута на този двубой. Ботев Враца изпусна точката и Лудогорец поведе с 0-1. Ексцесите в ложата при мен. Сега ще видим повторението на ще видим имат скача там Данчев, отклонява назад Голубович. Щяхме да станем свидетели на изключително куриозен гол. Каква намеса тук на Голубович. Ковачев и край на срещата. Лудогорец постига седма поредна победа, след като влезе в